трепери! Треперът ми, глей. Здравейте на всички и добре дошли в днешният влог, където аз, Янков и Ставрев ще се катерим на стени. Колко сме добри, предстои да видите. Преди да започнем, ако желаете още влогове, не забравяйте да счупите лайк бутона и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А аз преди да започна, имам да отговоря на няколко въпроса, тъй като вчера имахте задача да ми пишете въпроси в Instagram профилът. За хората, които не го знаят, линк ще може да откриете долу в описанието. Така, тъй като има близо 1000 въпроса, няма да успея да отговоря на всички, но сега ще видя кои са по-интересните. И тези, на които не съм отговарял, тъй като имахте задача да не задавате въпроси, свързани с къщата на инфлуенсърите, понеже бях на подкаст и там съм отговорил на почти всички ваши въпроси. Предстоят ми още 2 подкаста, а именно утре ще бъдат заснетите. Когато вие гледате това видео, има даже вероятност някои от тях да са качени. Така че гледайте подкастите и ще си отговорите на всички въпроси. Моят прекрасен модератор, господин Ангел, ми е задал въпроса докъде съм стигнал с къщата. Имаше и други ваши въпроси, до какъв етап съм стигнал в момента и защо не качвам снимки от нея. Ами напротив, на сторите съм качвал доста снимки при всеки един малък завършен детайл. Така че в момента това, което остана по нея вътрешно, са единствено ламинат, стените, мебелите и лампите, който смятам, че ще се свърши доста бързо. Така, и тъй като тук са въпроси и отговори, за последен път какво стана с проект E30, от адски много време този проект е продаден, така че няма смисъл да питате повече въпроси, свързани с него. Имам ли планове за другото лято да правя повече влогове на пътувания и къмпингуване? Ами аз и това лято правих доста пътувания. Там е, че не всички съм искал да ги снимам. Заснех ви това, което беше най-интересно, а именно Барселона, и се надявам да сте изгледали влога. Ако не сте го изгледали, буквално може да върнете едно видео назад. Смятам ли след някакво време да живея в София и да се развиваш там? Ами, хората, които идват на лайфовете и гледат, знаят, че в момента без да има много зор си търся някакъв апартамент в София да си взема, не да го взимам под наем. Напълно да се преместя там едва ли, но поне да знам, че като отида там има къде да остана да спя. Не, че не мога да си наема, но си е друго като си е моя. И последен въпрос, на който ще отговоря, а той е много личен въпрос, но къде са родителите, понеже никога не си ги споменавал. Всичко, на което по принцип не съм отговарял на въпроси, отговори или в Q&A видеа, може да откриете в книгата ми Светлината за цянката. Тя беше написана по случай 10 годишнината на канала ми и там може да откриете отговори буквално на абсолютно всички въпроси, на които не съм отговарял такава видеа. А бройките вече са изключително малко, тъй като мина година и нещо откакто я пуснах. А сега ставам да се оправям и да потеглям към София. Разбира се, преди да потеглим, нека ви разкажа малко и за аутфита, с който съм в момента. А именно в него Puma си сътрудничи с съвременния стритвеер бранд Carrots by Anwar Carrots. Като облеклата са освежени с ретро графики на Super Puma, както и с смели ивици, ярки оранжеви и зелени цветове. Вдъхновена от идеята на Scavenger Hunt, всяка дреха в колекцията включва емблематичното лого на Carrots, скрито на различни места за забавно и интерактивно изживяване при носене. Опала! Ето, че вече съм в София и всеки момент ще пристигна. Ставрев е там и най-вероятно ще трябва да изчакаме Янков и Спас. Ти друг анцук нямаш ли, бе? Друг анцук нямаш ли? Като анцук не е ли на Даниел, бе? Това не е ли анцук на Даниел, бе? Това няма да се качва, не е него по принцип. Да не си го бил? Аз съм си взел други дрехи. И той аз. Как пътувахте от Дупница? Страхотно! Прасето са ли ще ни го даваш? Нека Зак каза, че носи от Дупница. Замразен бил. Виж, че аудито нещо подскача, не знам. И нашия лидер Ставрев не знае къде се намира. Прост, братар, прост! Там пише отвънка, бе, човек. Кой търсим? Значи искам да кажа нещо. Аз тук стена за катерене не виждам. Абе, братле, тук беше, бе. Абе, казвам ти, тук беше. Освен, че не става за футболист, не става и за инструктор. Не си го вземайте някъде да навигира. Прост! Айде са.
Сега в асансьора трябва да пише, така вика той, не знам. Да. Его асансьора, пише. Така, от 1 до 9 А ние къде сме? Ние сме на нулата, най-вероятно. Минус 1 ще пробвам. Що? Винаги надолу. То ти казвам, серен убиец, тук сега ще ни вкара... Винаги надолу. Ще видиш, не бе, верно беше Това така. копче за какво е? Не знам пробвай. Сега ще питаме, бе, човек. Да. Тук е, да. Абе, бате, тук беше никъде. Добре, ние сме на нулата. Тук беше сигурен си. Аз не мисля, че това е сградата. Нямаш отвънка за... Тук беше, бе, човек. Виж на навигацията. Айде. Ай така, отваряй. Мерси. Така отваря. Добре на последователи един за Тук виждаме Франклин, баща му го учи как да си слага предпазителите. Янков го е страх. И отгоре се отблъскваш. Бързо съм се. Слушай, Янков, отгоре се отблъскваш от стената с крака. Това като слизам. Аз Да. Аз сте гледали клипа, къде ни учи Кико да правим задни салта? Да, той ми е на това. Не ли колко го е страх? Видяха. Човек, аз имам такова гифче с него. Добре. Аре, Цецо, заложил съм на тебе. Състезавате се. Вратара ни спука гума. Добре. Айме сега, кой ще го е страх? Гледай го, тръгва назад. Блъскай се от стената, Янков. Страх го е. Ей, то ли го е страх? Припадам. Добре. Не може. Аре, бе, дъртак. Брат. Мале, Данонов, гледай как трепери. Янко, това ще издържи да те. Пусти се оттам поне да видиш. Пусти се оттам да видиш. На мене ми става лошо, ти казвам. Не мога. Припадам. Гледайте го, слезе. Това толкова е насрасил. То ти си на земята, брат. Янки, ми се запай се пусни така назад. Не мога. Ето го вече на земята. Мале. Смелчага иначе. Ама стигнах първи, нали? Да. Той няколко път се хлъзна. Сега ще то дете се подигра. Shadow Y. Готин аутфит. Тия са много бавни, бе. Тия ги качвам за 10 секунди таван всичките. И двете общо. Как се скачва там, бе? Вие сте луди, бе. Бе, то не е нещо страшно, бе. Заповядай. Браво, добре. Треперкаш ли още? Здрав си, горе се е така. Еми, виждат се. Вдясно имаш. Не, той няма да мога. Нема. Абе, я чакай, бе, той горе вече, бе. Го тука, бе. Какво правиш там, бе? Той сега не може да слезе. Аре, скачи, нещастник. Скачи, бе. Пак го е страх. Пас се насра. Абе, отпусти се, бе. Его е. Видели, че те държи, бе. Браво! Браво на мама момчето! Браво! На какво се качи, бе?
Не елфска песен, братле, експерти. О, боже, чай го има въсето. Аз продължавам да смятам, че той няма шанс да се качи тук. Просто няма шанс. Много са малки, братле, разбираш? Много са малки, това и няма как да стане. Умреха ли ти ръцете вече? Няма, аз ти казвам много тегаво, брат. Няма си го питам, аз тя да се откажа. Айде, няма да се откажеш. Така, за всички малки фенове. За всички малки фенове. За всички малки хекчета. Ти ютубър ли си, извинявай? Любовче за вас. Ето така да ми застанеш на масата. Ето така без гащи, представяш ли си го? Ти май... Защо си представяш такива? Точно това се чуда и аз. Минавай през захъла просто. Как да стане? Искаш ли да го кача? Кой ще качиш? Ай, само по оранжевите. Айде, давай. А ти искаш само по тях ли? Виж какво става. Дай на това момче, той ще ви снима. Дай му на него. Дръж, той ще ви снима. Айде. Ето го. Страхотност. Браво. Видех, бе, видех какво правиш, бе. И са. Трябва да мислиш. Аз си мислех, че... Напомпа би царите. Мислех си, че костенурките са само по земята. Да, бе, братле, и аз. Първата. Нинджа костенурка. Не че прилича костенурка, братле, в лицето, а той също, братле, е изгърбен. Все едно има червка. Ще го качи, бе, ще го качи. Той ще го качи, ми интересно как слиза. Виж, горе някой се е тагнал за Хари, мой ти да се тагнал. Бакшиш. Само по сините. До последното. Оп! Искам сега, виж, сега няма пак ще бъде. Да. Хайде, момче! Леле. Силен! Аз съм смел мъж. Учих ли го, бе? Я дай сега аз да пробвам по... Добре, здраве, як. Той ще тръкнал ми, ня. Некой ще се пробва ли да ме бине, или? Аз ще се пробвам, а не по сините, нещо по-трудно. Знам сините вече го няма. Кои са другите? Коя е другата трудност? Еми, братле, гледай, 5C плюс. Другата трудност е да фанеш там хилката. Нямато го няма, бе, брат, нагоре. Аз ти казвам, няма ми, тега ви се. От тук има 5D. Те са много тегави, тук там са по-лесните. Добре, я дай на това на 5D, искам да се... Дайте нещо по-трудно за мене, моля ви. По-трудно. Качих ли го, бе, Мишко? Качи си го, бе, братле, бе. Качих ли го, бе? Треперът ми... Глей. Аре, момче. Само ли лавите, не? Да. Това е смешно и лесно, бе. Пипна се за друго, аз го видях. Не го видях. Не го бил го видял, добре. Нищо, айде. Вижте, че си от другата коалиция. Извинявай. Имаш вдясно, до карабинера. Да, ако искаш да го кача вместо тебе. Искам и аз. Не си починал достатъчно. Айде сега, оправдание. Такъв е този Shadow Hexa. Ами докъде ще стигна с тия тънки ръчички. То не само ръчичките са тънки при него. Да, това е. Това цето съм най-върна ли, бе? Аз едно там стигнах и после нямах сила да се фърля догоре. Трепериш, момче. Балерина, виж го. Опа. Спока гума. Тегало е. Не може да се набереш за малко. Тук има много малко. И от него трябва да се набереш и друго. Да. Нямам сила. Това малкото. Оп. Който пощо каза, че го мина. Стъпваща бя. Ще го мине той, мами. Той малко е и дълтонист също. Това сега е най-гадното там. Да.
Опа! Оле, аз не съм записал. Са ти е горе дясно. Не, според мен има някакво... Ето го, той го фана. Трябва да се набереш тук, да. Ето, да. Ема, нема. Дима, той се отребиш. Не. Ние фащаме малко, да там има друго. Не бе, трябва Едната карабинера, от тук трябва да се набереш, т.е. от тук трябва да се набереш за това. И ние стигаме до тук. Виж. Спайдър Хекс. Спайдър Хекс, 3 хикс. Добре, вас. И тук сега трябва да скочиш на дясното. Това малко по-дед го фана. Ама тук сега няма сила да се набере. Не, над главата, точно. Над главата, не другото дясно, горе. Го фана го. Стъпи върху, така. Браво, машина. И сега си умрел вече. Аз не мога да държа телефона, заболяха ме ръцете. Горе вляво. Сега си горе вляво. Трябва да стъпиш, браво. До карабинера вдясно. Няма. Няма да си го почва. Дайте ходим на тия къде са за децата. Той Янки ги мина вече 2 там. Едно само. Ай, дигни го то с крак. Балерина. Добре, Янки. А сега трябва да си качиш горе крака обаче. Ясно горе. Така. Малко и ръце трябва да имаш. Давай, поне средата да минеш. Няма. Тук къде? Долу и по диагонал, Не бе, тега бъдеш, тук трябва на ръце, Трябва на ръце, ама тук нямаш отскок. Може и да не трябва, ние така го правим. Айде вас. Хубаво да не се измори. Газ. Тия буки как се плъзгават? Десно горе. Крака дясно горе. И ръката. Добре. Триш се! И вече няма ли лави? Горе на това, виж, на островчето. Трябва... Дръж! Мене ме заболяха ръцете да държа телефона. Малко са ти късички, нищо. Ако си малко по-висок е друго. Ай, не се виждат, бе, много са мръсни. Пръстите вече са милеш. Ето с това не мога да тръгна. Аре, бе, Цецо! Не знаеш, ама като бех аз много обясняваш. Трудно му е на момчето. Начало. С двете ръце на това дете ти е там. Той няма сила вече, трепери. Трепери. Екшен, първи дума. Даваш, фащаш се за това. Сега стъпваш и скачаш на горното. Добре, с двете ръце си. Набери се на... това бе. Ма не може да стигна толкова. Цецо! Първи опит за 20 път. С двете ръце. Гледай, настъпи си ръката, брата! Припадам. Аз ще помедитирам малко. Да се свържем с почвата. Чакай да се свържем. Усещаш ли го? Усещам го, че няма да успее. Усещаш ли как няма да успее? Не знае къде да тръгне. Насрали се? Опа! Мислих, че няма да разберете. Ти трябва да видиш какво трудно се. Къде пише? Не виждам, няма да пише. Няма, то това е за толкова слаби, че... Има маненко да стъпиш. Виж тук как духа. Кои? Кои ще минеш ти? Гарфилд. Браво. Чай, че сегна бичето и си крие лицето. Гледай. Разбрахме.
Добре, Васе. Аз вече не мога да държа телефона. Ужас. Тук дясно трябва някак си. То няма къде се фане за това горе. Така трябва някакво. Я го гледай. Дръж се. Цеци в сталон. От Цеци. Цеци. Аз съм тука по принцип. Добре. Ето от 3 рестанта промени. Дай! Добре. Има сила момчето. Ще си ужуриш коленете, бе. Добре беше. Дай сега да ви име господин Янков. Синьото или Гарфилд? Ами... Те са лесни тия, бе. Дай шира там. Вижте само как се казва и вижте какво ще катери. Смърфиете и Гарфилд. Няма... Тия не са ли? Това не са ли заема тия? Резервни вратари да застанеш от тях. Ти пак няма много го качиш. Какво искаш сега? Отивам на това на Васето. Това на Васето? Искам да те видя там. А как се отваряш? Той умря. Но това няма. Добре ли си, бе? Не мога да те прибереме за дупници. Човек, Какво ти стана, бе? Брат, към тебе, на тука, така. Колко секунди минат? Колко секунди? Да паднеш. 13 секунди съм. 8 секунди докато си паднал. 13 секунди съм на върха. Айде. Брои ме. Снимаш ли? Горе се подпрях с коляното да мога да се Това ти казах, че ще си излиш колената. Няма как да се кача, не мога. Той няма стигна за това тук. Бе, аз му казах 10 секунди макс. Така мислят хората и вкъщи, че ще се тръгна първи, но вече съм на ден 12. Къде си? На ден 15 си. Той даже не знае на кой епизод. Още съм вкъщи. Аре бе, гледай го 15 минути не мога да сложи. Че имам си бе ръцете, ти от 10 минути снимаш, нищо не си правил. Така ли бе? Какво прави? Аз се качих там на синьото, бе. Качи се, да. А ти на кое се качваш? На Гарфилд. Качих ли си? На Гарфилд. Айде. Аре, нещастник, ще снимам отблизо. Давай, да видят близък кадър хората. Добре си, айде. Ох. Ляво, Янки. Пази детето, пази детето! Пази детето, нещастник. За малко беше. Гледам на горе, не гледам надолу. За малко беше. За малко беше, ама виж, спасихме нещата. Дай трябва да скачам. Аз мислих, че казах, пази детето в тебе. Затова изгъна краката. Той тук 30 години ми гони, пази детето. Дай да го пробвам аз, само аз не го пробвах. Само помисля. Спука гума. 3, 2, 1. Измамници! Чакайте ме, то не е тръгнало! Нямам думи. Цецо, не си го натисна обаче. Цецо, не си го натисна. И след якото катерене, Янков ни докара на... Къде ни докара? Не е на дилер. Елате, видите сега какво се казва Софийска храна, брат. Бобче, пърленка, шишче. Сега ще видите как се хранят шампионите. За да имате сили да се катерите. За десерт, какво ще ни направиш? За десерт, вие имате десертче, за мен няма. Едно кремче. И тъй хора, поизморихме се, забавлявахме се. Надявам се и на вас видеото да ви е харесало. Ако е така и искате още подобни предизвикателства, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до нови срещи!